Европейския парламент ще се запознае на сесията си в Страсбург с доклада на премера Бойко Борисов за работата на завършилото първо българско председателство на съвета на Европейския съюз. Предвижда се българския премер да говори пред евродепутатите във вторник. Изслушването ще продължи с представянето на приоритетите на австрийското председателство от премера Себастиан Курц. България предаде на Австрия ротационното председателство на 30 юни. Европейския парламент ще разисква във вторник предложените от Европейската комисия промени в правилата за работа в чужбина. Те засягат изпратените временно и за постоянно в друга държава от Европейския съюз служители, включително водачите на товарни превозни средства за международни доставки. В частта за водачите Европарламентът за първ път отвърли становището на Транспортната комисия и реши да обсъди въпроса на общо заседание. След обсъждането се предвижда в среда предлаганите промени да бъдат подложени на гласуване. В началото на юни Транспортната комисия гласува допълнения към предложените от Европейската комисия промени. Те въвеждат определението за дом на водачите, строги изисквания за тяхната почивка, както и за извършването на междинни превози. Няколко дни по-късно Европейския парламент отхвърли становището на Комисията по транспорта. След като тази седмица допълненията бъдат гласувани на Общо заседание, Очаква се Европейския парламент да влезе в преговори с Комисията и с Съвета на Европейския съюз. В хода на преговорите ще бъдат уточнени текстовете на промененото законодателство. Когато се стигне до съгласие между трите институции, промените следва да преминат второ четене в пленарна зала.